Нивана притежава пекарна в София, столицата на България. За нея е сигурно, че на 1 януари 2026 година страната й ще приеме еврото. Подкрепям това, дори ако стане трудно, особено за малък бизнес като моя. Най-големите притеснения на Нивана са нарастващите цени и спекулациите. В България всяка промяна разклаща икономиката. Една малка несигурност би могла, да кажем, да засегне 40 семейства. Според проучване на Институт за изследване на общественото мнение, 25,7% от българите подкрепят въвеждането на еврото до година. Още 30,8% принципно подкрепят еврото, но искат по-късно въвеждане. 41,4% са против пълната замяна на лева. Големи промени в тези числа през последните години не е имало. Това е застаряващо общество, което традиционно се страхува от новото. Освен това, има и известна носталгия по предполагаемите времена на национална сила. Една трета причина е страхът от повишаване на цените. Това научихме при анкета на станцията на метрото Европейски съюз в София. Аз съм по-скоро против, ние не сме готови, инфлацията ще се повиши, това е сигурно, аз изобщо не го искам. Имаме нашия красив български лев. Аз съм напълно против, живях в Германия, когато марката беше заменена от еврото. Цените постоянно се покачваха, така че не ми разказвайте приказки за това колко прекрасно ще бъде. Скептицизмът се засилва допълнително от фалшиви новини и крайно дясното. Те настояват за референдум за еврото, предложение, което българският парламент обаче отхвърли. В края на февруари една крайно дясна партия хвърли червена боя, коктейли Молотов и яйца по офиса на ЕСЧЕС в София. Но основателни ли са тези страхове? Попитахме Георги Ганев, икономист в Центъра за либерални стратегии в София. Що се отнася до паричната политика, България е готова от 1 юли 1997. Левът първоначално беше обвързан с германската марка, а по-късно с еврото. Българските лихвени проценти отдавна отразяват ситуацията в еврозоната. Няма причина да се очаква сериозна инфлация заради еврото. Ако се появи, ще бъде заради вътрешни проблеми, а не заради валутата. По-настоящем България отговаря на всички критерии за присъединяване към еврозоната. Решението на Европейската комисия се очаква през лятото. Нивана е готова. Ние, пекарите, сме оптимистични хора. Ние сме децата на прехода към демокрация. Ще успеем.